уличното шоу «Цветето» на една от водещите български компании за уличен театър «Фаятър» прикова вниманието на варенци и гости на град тази вечер. Съзречно шоу с месеца от театър, кокили, музика, огън и танци, артистите разказаха пред публиката, че в града са поникнали големи, говорещи и движещи се цветя. Уличното шоу бе част от паралелната програма на 30-то издание на Международния театрален фестивал Варненско лято, чийто медиен партньор е БТА.